Сега снимам вече. Значи същия пламък може да се използва за отопление на радиатори и бойлери, като го вкараш в медна тръбичка с водна риза. То пламъчето виждаш ли? Момент само. Да. Вкарва се пламъчето в радиатора, вътре си има водна ризка. Радиатора не е под налягане в случая. Напълнение с отводушител. И нещо трябва да почне да дига градуси. Градусите в момента са. Чакай да не се. Околната среда е 13 градуса. Да. Тук трябва да почне да ми дига градусите. 14. То виж, то веднага не става те хоп с една магическа пръчка за... в рамките на половин час. И ако се вкара по-мощната клетка, вече побърже да грее. Това нещо трябва да... И кабелите ще паролега се? Е сондичка, която измерва температурата. Ага, от самия радиатор. Да. Значи, ако измеря тук на входа, близо 300 градуса ми прави. Близо 300 градуса. Само, че не е тук, ами мога да ти демонстрирам в една тръба. Точно какво съм направил. Снимай, сега гледай какво става. Значи вкарва се в тръбичката, ама трябва и горе да снимаме. Така. И можеш ли да снимаш температурата? Да. И така ще сложим да видиш колко градуса ще дигнете нещо. Само че ми изгоря ръката. И видиш какво прави? 300 градуса дигна. 90, 60, 100, 107. Почва да ме топли, ще ми запаря на ръката, да съм ми задължен. Ами аре сте толкова достатъчно. 350 май. Уаа! Стига. И нали фактически тая тръбичка, снимай го тук. Тая тръбичка е вкарана в радиатора и уплътнена от двете страни от тапите. Да. И се вкарва горелчицата от едната страна, нищо друго. Да. И сега ако се прави за битови нужди, трябва да има защита, като случайно угасне да спре тока на клетката, да се прекъсне. Значи може да спре да произвежда. Да, и от другата страна на тая тръбичка капи вода. Започва да тече вода. Да, фактически. Която същата вода е чисто дистилирана, която може да се върне в обратно за изгаряне. Значи фактически това е кръг. Да. Започва самото... Ето, водичката, ще видиш как почва да капи от така. Прави фактически изгарянето. Бокса водоля като изгаря, става на вода. Да. Ние тук трябва да почне да ми дига градусите лек. Тя е повечко водичка. Значи може би голямата клетка ще го загрее по-бързо радиатора. Да. Или два плана да се. Я да фанем. Виж сега, това са 160 вата. Значи това е 160 вата, които го вкараме в радиатора, а радиатора е 1,8. Дълбока. Значи водата е в долния край на тубичката. Да. Водичката влиза в клетката. От клетката разлага се на водорода, влиза от горния край на клетката задължително. Той влиза малко по-отгоре от водата, за да може вече ти е първия охладител. Да. Отделя се водорода, връща се вече в втория охладител. Втория охладител, да. И след него е хубаво резко да се сложи, защото при една искра да предпазиш шенчето да не пукне. Да. Това шенце е разглобяемо, евентуално ако пукне, да няма проблеми. Да се отвори тапата, а не нещо да нарани да извари очи. Ето нещо гръмва, разбираш. Отделя се и си го вкарва по съба. Да. Тия съдове не са правят от много здрави, стъкла и т.н. От метал, не е желателно. Защото като гръмне... Може да изфарчи нещо. Яко гърне да кажа. Той се получава и тази вода, след като гръмни пламъка до тук, вече се получава вода в шлаката. Да. От самия лава, водичката от татъка, виж как взе да капи. Може да снимаш водата как капи. Да, ето капи.
вътре се вижда и плама какво. Да, включително не можеш да снимаш от тръбата от тази. От тук нататък. Да, то се вижда плама, да. Може да може. Така чая да видим. Включително трябва да се вижда. И сега се вижда. Да, и сега се вижда. Да, той нагрява тръбичката, тръбата водата и парното е готово. Да. Същото може да стане и с бойлер. И с бойлер. Абсолютно по същия начин в серпентината на бойлера е нещо... И това са 160 вата. 160 вата. Но поне 300 трябва да са малко по-голяма ефективност. Значи с голяма така. И ще го оставя сега. Да, да, да.